Пляс, пляс, ръчички, троп, троп, крачета, римушки, залагалки и игралки за най-малките. Написани от Цвета Бресничка. Броилки. Едно мече и две лисички направили си 3 колички, качили 4 мишлета с 5 продупчени билета, преминали през 6 потока, край 7 крякащи жабока, с 8 свраки поиграли и 9 жълъда им дали, за 10 кофи сладолет, да черпят всички ред по ред.